Да, бе! Браво, Анди и Дани! Това е голямо нещо. Анди и Дани, поздравления, пичове. Това е голяма гордост за България, за нашата държава. Продължавайте да прославяте България по този начин. Точно в момента нещата, които правят, са грандиозни. Евала, че продължава някой да прославя нашата страна с наистина хубави неща. Горд съм с вас, понеже вие направихте нещо невиждано за български YouTube. Какво мислиш за среща на Анди Студио и Мистер Бист? Брат! Подкрепям, пляскам, кефя се. Това е fucking скандал! Анди Студио през годините са хейтвани не малко. Какво ли не е писано за тях, какво ли не е казвано. Но в крайна сметка те устояха и не се спряха пред нищо, за което имат моя респект и уважение. Анди Студио, браво! Когато видях в социалните мрежи, че те са имали възможност да седнат на една маса с Мистер Бист, аз настръхнах и веднага написах на Данката респект и поздравления. Знам колко много работиха за този момент. Сърцето ми се изпълни с огромна радост и гордост. Уникални хора, наистина ги чувствам като братя. Щастлив съм, благодаря на Господ, че ви познавам момчета. Не бях ревал от супер много време. Всъщност тази среща ми показва, че няма невъзможни неща. Показва, че сме супер способни. Може всички да мислят каквото и да искат за Анди Студио. These guys направиха нещо, което нито един друг българин не направи. Отделно да бъдете единствените в Европа, които да спечелят този конкурс, също не нямам думи. Отново им показахте българската сила. Анди и Дани, момчетата, които имат мечти. Преди няколко години от нищото ми се появи клип на Анди Студио и аз просто така по естествен начин си изгледах до край и осъзнах, че това е момента, в който аз официално им ставам фен. Те са истинското доказателство, че когато човек е упорит, че когато човек бачка, че когато човек се следва мечтите, че когато човек не се интересува какво ще кажат хората около него и когато върви само в една посока без да се дефокусира, няма невъзможни неща. Вече най-големите контент креатори в световен мащаб знаят къде е България на картата. Браво, момчета! Браво! Аз съм горд с тях, аз съм горд с нашите създатели на съдържание. Това е fucking cool. Да бе! Стига бе! Точно това беше първата ми реакция, когато изгледах видеото. Те момчетата кафе си пиха с Мистер Бист, що па не? Имах възможност да работя с тях, да видя процеса отвътре. Много труд, много работа, много професионализъм стои зад всичко това. Уникално присъствие, уникална енергия, много приятно за гледане нещо, някакси носталгично нещо имаше в това. Представих си, че съм едно дете и ми е готино да ги гледам. От тогава съм им фен и от тогава бях го заявил на всички около мене. Тези хора ще станат голяма работа. Ти първа гониха 100 000 абоната в YouTube. Продължавайте да показвате, че няма недостижими мечти. Мечтайте смело и вдъхвайте все така вяра и кораж на всички ваши последователи, че няма невъзможни неща. И ми харесва, защото с този контент, с тези видеа, те мотивират адски много хората да следват мечтите си. Аз неведнъж съм казвал, че с постоянство можеш да достигнеш много неща. Наистина го заслужавате. Вие сте доказателството, че мечтите се сбъдват. Много хора се препознаха в това, защото всеки един от нас е мечтател и защото всеки един от нас има по една такава налудничева мечта в главата, която просто е мечта до момента, в който не се превърне в реалност. Това е нещо уникално и много се радвам, че си сбъдвате мечтите. Гледам съдържанието на Анди Студио, но ги уважавам като бизнесмени, като креатори, като хора, които създават съдържание. И смятам, че заслужават уважението на всички. В България има малко креативни ютубъри, които създават собствена аудитория, които могат да докажат с постоянство, с години труд, че могат да постигнат много. Анди Студио успяха да постигнат успех, който е трудно достижим за български ютубър и аз съм изключително щастлив, че точно те успяха да го направят. Кълпазани такива! Заслужавате го, момчета, наистина. И се надявам да разберете, че няма хоризонт. Колкото повече вървиш, толкова по-далеч стигаш и няма крайна точка. Доказвате и показвате за пореден път, че мечтите се сбъдват и човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. През годините наистина те ставаха все по-големи и по-големи. Признавам се, че са ми били вдъхновение, защото правиха огромни цифри като гледания. Това бяха хора, които ме надъхваха и се радвах, че догонвах техните цифри и се радвах, че вървим всички заедно напред. Аз Анди Студио много често съм ги
гледал, покрай племенници, покрай самия аз да видя как се прави YouTube. Те доказват, че могат, доказват, че правят интересно и готино съдържание и вярвам, че бъдещето е пред тях. Браво на вас, продължавайте, гордеем се много. И най-якият момент беше, че в един момент ние се запознахме на живо и мисля, че аз съм един от първите, на които те са съгласили да участват в видео. Те тогава участваха в Светът на ванката. И общо взето това не беше мега якото запознанство, просто много яки спомени. Оттам насетне просто вярвах, че ще направят по-големи неща, те направиха. Аз виждам радостта в клиповете им, която споделят. Баси якото нещо точно е това да се случи на моите хора. Защото имайте предвид, че ние сме си толкова близки, че щом на тях им се е случило нещо толкова уникално, голямо и въздействащо, аз го приемам, че на мен ми се е случило. Тяхната тъга е моя тъга, тяхната радост е моя радост. Момчета, дързайте, радвам се за вас. Наистина това е уникално и е голямо. Не знам дали тези зрители, които гледат нас, вас и всички въобще български YouTube гледат, не знам дали задават сметка, но това е нещо огромно. Това да се срещнеш с други ютубъри, с други креатори, с милиони последователи, това е уникален шанс. Затова продължайте да потъча напред, хора, и нека да достигнем 1 милион абонати на Анди Студио тази година. Не знам какво чакате, абонирайте за този канал, хора. Така че, момчета, успех и ги докарайте тук в България, за да можем и ние да се докоснем до тези големи момчета и момичета ютубъри. Супер много палци ви стискам. Само напред и нагоре, мачкайте. Всички сме с вас. Много се радвам, че се познавам с вас хора, понеже вие сте наистина едни огромни печаги. И да знаете, тази среща с Мистер Бист, това не е дестинацията, това е част от пътешествието. Айде, големи успехи и не забравяйте откъде сте тръгнали. Момчета, гордея се с вас, напълвайте, натискайте яко и само напред. Дани, братче, продължай да манифестираш. Твоите манифестации правят чудеса. Пожелавам им целия успех на света. Делата, които предстоят, най-вероятно са направени, не само тези, които са направени, ще са страхотни и Анди Студио ще е начало. Нямам търпение да видя какво друго са скрили и не са ни казали. Горд съм, с нетърпение очаквам да видя какви са следващите стъпки. Дори в момента се случват такива неща, но затваряме едното око и просто чакаме. Колко още по-мащабни ще станат те, братя мои. Обичам ви, бъдете ми живи, здрави, все така напористи. Мачкайте само напред и нагоре. Тотална подкрепа имате от Медиен рудник, маняци. Специални поздрави на целия ви екип. Обичаме ви. И както аз обичам да казвам, нищо не може да ни спре. Момчета, вие сте топа и не спирайте, израствайте, надграждайте, защото вие променихте българския YouTube. Вие сте хората, които показахте на Мистер Бист какво могат българите. Мачкай! Нищо не може да ни спре! Хората смятат, че това е техния тотален връх. Аз смятам, че това наистина е само началото за тях. Ние сме плътно зад вас, подкрепяме ви, продължавайте да прославяте България.